Здравейте, бихте ли ни отговорили на следния въпрос? Склонни ли сте да емигрирате от България трайно? Още не съм помислила по въпрос, защото сега завършвам висшето си образование, ще пробвам как се развиват нещата и след това ще обмислям и това нещо. Благодаря. Аз не бих си тръгнала от България, тъй като България е държавата, в която аз живея. В Благоевград също е град, в който аз живея, не бих си тръгнала. И не мисля, че протестите ще оправят нещо. Все пак съмнявам се. От каквото и да било, че ще помня нещо. Склонни ли сте трайно да емигрирате от България? В принцип, да. И не бихме се върнали тук, ако имаме някакъв шанс да останем на друга. Причината? Безработицата на първата. Да, това е най-важното всъщност, защото в крайна сметка един млад човек се нуждае от средства, да може да живее пълноценно своя живот. И в крайна сметка в момента това са ни най-хубавите години, за да живеем, а ние всъщност в България ни представят тези условия. Тъй като аз съм завършила и в момента нямам работа и работя като сервитьор, а не по специалността. Аз съм завършила българска филология. Да. Обаче, тъй като пенсионерите не дават път на младите и няма как да започна работа. Какво просто не го позволява това нещо. Да. При Държат което... си... Дори и да кандидатстваш някъде, те ти казват, не искаме стаж. Ти няма къде. Ти няма откъде го намериш, защото просто не ти позволяват. А работили ли сте в чужбина до сега? Аз, да. Като какъв? Бригада, селско стопанство. Къде? Англия. В Англия. Вие? Аз не. Не. Бихте ли заминали заедно? Да. Двамата? Бих заминала. Благодарим. Не? Какво ви кара да останете? По принцип, тук съм се свикнал и езикът другото, което е като пречка. Спира ви. Добре, Също все още уча, да. Имам още учите? малко. Какво учите? За компютърен инженер. Добре. Смятате, че може да се реализирате тук, така ли? Надявам се. Надявате се. Добре, а вие? Аз го казвам. Какво ви кара? Това, че в България живота не ни предоставя никакви условия за живот. Реализация? Да, реализация никаква няма и честно казано, ние младите няма никакво полза. На колко години сте? На 17. Ясно. А бихте ли учили тук или също в чужбина? Предпочитате? Бих учила тук, предполагам, но след това за по-нататъка бих предпочела да емигрирам. Какво те разочарова толкова? На 17 години си вече си разочарована от живота в България. Като гледам какво се случва с по-възрастните хора и по какъв начин политиците и всички се отнасят с тях, не бих искала я да съм на тяхното място. А подкрепяте ли протестите, след като споменахте за политика? Разбира се. Подкрепяте ли? Да. Какво е? А склонни ли сте трайно да емигрирате в България? Трайно. Трайно. Аз съм имал възможност, да. Но и какво ви кара да останете? Първо искам да се пробвам в България, се разлизирам. После това... Добре, а протестите притесняват ли ви? Не. Не. Мислите, че всичко ще се нормализира? Да. Иначе какво трябва България да не съществува, ако не се нормализира нещата? Да, благодаря.